Какво става, хора? Аз съм Боби и това е Майнкрафт, следващия епизод на Survivor. И да, последния епизод ще да ви покажа тук какво се случва, само че не ви показах. Това текстът пак малко като тръгнете да отваряте ви лагва, но... Аз бях умряла в лавата и си бях загубил всичко. Така че да, кофата ми отиде. Нищо. Да не ви дадеме. Знаете, че кофата ми стана малък фейл. Да, тук аз пуснах на Game Mode, за да... Да. За да си възвърна айтемите. Така че... Ще ги възвърна пред тях. Това беше кофа слава, която едната я бях вече напълнил. И два капака. Просто да, аз въобще забравих от последния клип, който беше днес пак. И да, е така спре. Не така, е така, нали? Да, значи ще ми трябва е такъв. Съзнам логошката да не се самоубие, нали? И време така. И... трябва да си махна гейма. Да, и... Ето. Майко, колко съм тъп. Аз защо написах гейм от едно. И сега ще махна този команд блок, но само искам да ви покажа каква е командата за блок. Абе, да, аз не знам сега. Се бяха ми празни по скайп. Ама... защо? Да свършим полагва, докато... Нали? Окей. Винаги като влизате с този текстур пак, трябва първо да си отворите всичко, ако ще снимате видео или нещо, защото... Да, бе, да. Сега да видим тук как са нещата. Ето е тук фермата ми за кокошка имам. И в този епизод аз... бегла, представя си няма какво ще правя. Може би... Ще ви покажа текстурпатите, които имам, които са много малко. Настава да си на Adventures Time. Точно ще покажа Adventures of This is Star Wars, да, Adventures Time Club. И това е Default. Текст от пака, с който аз няма да си го слагам, защото много го харесвам. И ето, например, сега съм взел нещо ненужно и веднага аз нали, си отивам при кошчето и го... принцип са така, хоп. Ето, като стъпиш, нали, вижте точно къде са, точно между двете и отваряш всичко. Ако го правите без редстон, без нищо. Просто си отваряш. Лесен начин за кошче, което наистина ти диспаунва нещата, не можете да пропаднете в него, както вижда, защото, нали, не тръгвате да скачате. Добре, май можете да паднете в него. Но много рядко ето, например, като приключите. Да. Например, сега за кокошката няма какво да се притесняваме. Ще падне, нали, Дейвид. Сега, ето ги двете ми цветенца. Са много реални, дай сега ще потърсим някакво друго реално цвете. Да. Винаги като почвам с него, слънцето ми е, те ми се мести тук само за нещо.
Сега отидохме на разследване, полицейско разследване, тъгата. Задържи полицейското. Аз ще влезем вътре в колата. Прицепя клипа и ще се появя след. Той беше човек, който оцеляваше сам в водата. Не се отвъне откъде дозите. Той се влюби в една роса Станка. Станка беше жестока роса. Много красива. Той трябва да търси място, където да живее. Докато не видя къща. Къщата на бай Благой от Нина Стара. Когато влязъл в къщата, намерил само лава, легло, чест, кошка, крафтинг тейбъл и печка. Решил да направи така. Да види какво ще стане, ако метне Станка. Мисля, че тя ще стане по-красива. Ох, ето върнах се. Да не ви харесва историята ми. Вижте кое е яко. Дай само изяжда някой тук парк. Абе, аз да си осветя къщата. Не знам какъв е този як бък. Джави 120 се опита да плува в лава. Е, жестоко ме. Я, чак. Еке, те факт е нещо. Станка с яйце. Девид, т.е. каква Станка? Нали в миналите сервери има Станка. Умряме пред къщата. Да, тя налага се за малко да спра клипа. Така че ще се върна след малко. Върнах се, хора. Извинявайте, хора, ама се чуват нашите. Сори за недоразумението. Не стана. Тук виждам, че семейство Гошкови с наследеца. Да, това е семейство Гошкови, които ще даде цяла нация от кошки. Така че... Сега. Много взева. Ето го. Значи от всички кошки, които трябваше да привека. Не ме тая. И тая. Айде. Четвъртката на фантастичната четвъртка. Да, пак река пауза с налога, така че ще се снимам и ще се върна след малко. Ето ме върна се. Значи, сигурно не искаш... Това клип сега ще го кача, не искам. Другите са безосно 1, 2, 3 и то четвъртия. Ще снимам още клипчета, които обаче ще ги кача утре. Да, ще качваме така повече клипове. Така че да, сега ще ви казвам чао. Да. Чао, абонирайте се, дайте положителен вод за клипа, харесвайте, коментирайте и се абонирайте. За втори. Така че да, пак го повтарям, също натиснете лайк и да,